Привет на всички! В днешния епизод ще изкърпим праговете на моделото, както и ще ги направим с шегрен, ще ги обработим, ще ги китосваме, така че приятно гледане! Двата прага ги караме, чакайте, че тръгваме. Аз съм много щастлив, защото най-накрая ще ги направим тия гнили прагове. Който ги е виждал знае какво става въпрос. Сега караме към село Радиново. Там един тенкеджия ще ги направим. Препоръчан човек от автобояджия, така че имам пълно доверие. Остава да видим резултата след няколко дена. Момчета и момичета, караме втория праг на Монделото и в най-скоро време ще ходим на тенкеджия и след това ще ги правим праговете с шегренче. Взехме моделото, праговете са изкърпени, веждите са изкърпени, купих току-що материали, за да мога да защита праговете и веждите от повторна корозия, поне за някакъв период от време преди да започне същинското боядисване на колата. Взел съм си ретрообразователи, епоксидни грундове, лека по лека ще го почваме, пък да видим до къде ще стигнем днеска. Днеска със сигурност ще намажем всяко едно място, където е имало обработка на метала с редукторообразовател, за да спрем корозията, така че както стигнем до нас ще го почнем. Ето тук заварките сега ще ги намажем с редукторообразовател. Тук нека да действаме. После пак ще стигаме. Аз мисля, че добре се получи. И намазка всичко. Сега ще изчакаме няколко часа да такова ръжде преобразователя. Тук и там. Ето долу също. Долу почти. Така, сега сме на село. Тук ще трябва да оправим веждичката, да я дооформим. Има малко работа по нея. И тук вече да довършим прагове. Ще го обработя от вътрешния край, зад подкалника, с така специална вода, която се води за шестите. Тук. Да, това също трябва да го правя. Тази страна по същия начин. Тук ще гледам да изменя и праговете тук, да мога да ги грундирам за последен път и да ги подготвя най-накрая за същинското грундиране. Тук е малко стикери да бутнем, но ще бутнем тях. Страшно. Всичко е под контрол.
тази част тук. Понеже имаше тук една ръжда, дето ме дразнеше, се бях застъргал лятото в вратата на нашия сервис, без да искам. За първ път от толкова години, откъдето съм си взел книжката. Тук го понаправихме. Само ще трябва да му изградим, то си личи. Тази черта да му я направим. И общо взето приключваме от тази страна с тази вежда и поне за сега приключваме с тази вежда от тази страна. От другата страна малко съм го изтъркал. И тук горе-долу мяса има още деп, понеже минах по-набързо с нощи, че се стъмни много бързо. Ще ги почна, ще ги довърша. Тук почна че да търкам. Видя какво ще се случва. Тук са горе-долу добри нещата. Просто по-сложно ще станат. По-бавно. Така е тук и грубия завършен вид на десния прак. По-нататък ще ги поправим тия работи, ще ги финосам малко. И така. Че общо взето нещата върват много добре. Тук отдолу ще го защита с една специална боя. Точно е ръчно. Така, тук всичко съм намазал. Тук прага също. От другата страна също. От готовия праг. Ще изпушим да му пръскаме шагрен с малко. И общо взето ще приключим с десния праг. Това за сега. Ще се прехвърлим левия, където още седи влакнистия кит. Ще бъде изтъркан максимално. Ще почне да бъде дисан отвътре навънка. Като може би ще почнем първо с багажника, понеже там е така открито откъм възможност за боядисване, като съм много приятно изненадан, че ето тук нямаме точка ръжда. Калник. То калник е в много добро състояние. Другия е малко по-съмнителен, но и него ще го направим, няма страшно. Тук се е събирала някаква ръжда. Мисля, че е повърхностна или поне така се надявам. Малко може и да изненада, но каквото е. Ще го спасяваме този калник, пък каквото стане. В крайна сметка, затова сме се събрали да направим едно готино проектче. Те ще чакам тази боя да изсъхне, защото има малко така повече време на изсъхне. Една страна. Звяра е с шагрен вече. Остава последно финално грунче и боя. Друго нямаме какво да правим. Чай да покажем малко по-близо. Перфектно. Аз съм много доволен, свършихме много работа днеска.
отляво и отдясно. От ляво завърших там, кита го бутнах, заравних го максимално. После има финално преди грунда с пистолета да бъде пръснат, малко ще дооформя там нещата. И тук нататък вече всичко е боя и оформяне. Както сме си говорили в предишните клипчета, аз съм станал като Христо Ботев. И така. Работи перфектно. Мотора мърка. След може би 2 месеца вече и ще бъде с друг цвят. И продължаваме с ден втори от мазането с музиката на Александра Стам и Самба. Тук си мажа аз черното, защитаваме Батмонди и нещата се получават, харесваме. Отново имаме здрав калник от вътрешна страна. Ето, просто за пореден път съм изненадан. Ето тук има малко звездичка, но тя е повърхностна, като гледам. Това ще се оправи много лесно. Там долу имаме малко. Тук също. Горе, общо взето сме сухи, освен кални. И продължавам с смазването. Оставям ви да може да изсъхне, че го дават евентуално да завали. Пък искам преди това да дръпне малко, докато е слънчево. Айде, чао!